Здравейте, аз съм Любо и съм един от съоснователите на маркетинг агенция DeckVision. Основното нещо, с което се занимавам в агенцията, това е Google Ads и уебсайтовете на нашите клиенти. Това е второ видео от поредицата как да подготвим нашия онлайн магазин за новата шопинг кампания, която идва на края на годината в България. Основната тема на днешното видео ще бъде продуктовия каталог. Продуктовия каталог може би е едно от най-важните неща за вашия магазин. Съответно, когато решите да пускате шопинг кампании, едно от най-важните неща, те всъщност са две, е първо, вие да можете лесно да намирате продуктите и да ги оптимизирате. Под оптимизирате, разбирайте имената на продуктите и техните описания. Сега, основното нещо, което трябва да знаете за Google Shopping е това, че продуктите много лесно се управляват през Google Merchant Center. Този Merchant Center се свързва с вашия уебсайт и с вашия Google Ads акаунт. Съответно, ключовото нещо, което вие трябва да знаете е, че вътре в Merchant Center, за да можете лесно да намирате своите продукти, ви е нужен ID или SKU. Второто нещо, което е изключително важно за вашия Merchant Center е това всеки един от продуктите ви да има GTIN. Като първо ще започнем с SKU да обясним какво всъщност е това. SKU-то е уникален номер за всеки един от вашите продукти, които никой друг не вижда. То служи лесно да намирате всеки един продукт. Това, което най-често виждаме в нашата практика е, че много малко от онлайн магазините поддържат правилни SKU-та или така казано номенклатура в своя онлайн магазин. Това може много лесно да го промените, ако седнете, ако видите вашия продуктов каталог, разделите всеки един продукт на подкатегории и съответно ако използвате AI, който да ви помогне за това да ви генерира SKU-та, много лесно може да си направите вътрешна номенклатура, през която вие да знаете този продукт влиза през тази категория и има примерно два варианта. Ето тук ще оставя пример за това как вие може да си направите номенклатура, така че да си обозначите всеки един продукт от вашия магазин. Сега най-вероятно ще питате защо това изобщо е важно. Представете си хипотетична ситуация. Вие пускате шопинг кампанията, виждате, че някои продукти се справят изключително и много по-добре от други и искате да оптимизирате техните описания и примерно заглавия. Ако не сте си вкарали SKU, ID за всеки един продукт, когато влезнете в Merchant Center и започнете да пишете името на продукта и ако кажете примерно, че имате 20 000 продукта в Merchant Center, то тогава ще ви е изключително трудно да намерите конкретния продукт и да го промените. Затова изключително важно, направете си SKU-та за всеки един продукт, разбийте си продуктовия каталог заедно с номенклатурата, така че да знаете кой продукт, в коя категория и кой вариант е. И нещо много важно трябва да кажа, че когато вие се направите вашето SKU, номенклатура, е, че никога не трябва да го променяте. Merchant Center, докосне ли вашия продукт, вие качите ли продуктите си в Merchant Center, всяка една промяна по това SKU може да доведе до проблем. Така че веднъж написани, повече не ги променяме. Сега към второто нещо, което гледа Merchant Center доста сериозно, това е GTIN. GTIN накратко от Global Trade Item Number. Накратко това е уникален номер, който има всеки един продукт и да кажем, че вие и още 5 човека продавате този същия продукт. Когато вие качите вашия GTIN в Merchant Center и съответно показвате продукти в Google Shopping и понеже Google иска да покаже най-правилния продукт за човека, който търси конкретното нещо, той вижда, че всички 5 магазина, които продават конкретното нещо, те имат един и същи GTIN. Съответно той се ориентира и показва точно тези продукти. Затова е изключително важно да слагаме GTIN-ове в Merchant Center за нашите продукти. Сега винаги съществува възможността, в която вие продавате уникален продукт, например нещо ръчно изработено и не дропшипвате от някъде. Тогава вашата опция наистина е да не слагате GTIN. Така Google се ориентира за нещата, които са уникални, а в повечето пъти, когато препродавате някаква стока, то тогава Google се ориентира, че това е продукт, който се продава от няколко магазина. За повече информация, ако искате да прочетете, може да видите GS1, това е организацията, която отговаря за баркодовете. Съответно сме виждали и случаи, при които когато някой магазин дропшипва, там също някой път не пращат баркодове. Но дропшипинга е тотално отделна тема. Както споменах и преди това, хубаво е да си категоризираме продуктите, да знаем да имаме хубава разбивка. Например, ако продавате мебели, вие да ги разделите или на стая, или на отделни видове продукти, както искате. Идеята е, че когато го направите това във вашата платформа отзад, вие имате контрол над това какво ще бъде показано категория в Google Ads. Иначе това, което ще се случи е, че Google ще прочете вашия уебсайт и той автоматично ще направи категории
но съответно няма да имате гаранция, че са в правилните категории вашите продукти. Също така е важно да отбележите в продуктите с поле във вашия бакенд дали продуктите са нови или са използвани. Това също е нещо, което гледа Merchant Center много сериозно. И накрая тайният трик, който исках да ви споделя, когато Google Shopping кампанията дойде в България, също така с него ще дойде и Merchant Center, за да може най-лесно да интегрирате вашия онлайн магазин с Merchant Center. Ако вие имате бизнес профил в Google и със същия имейл сте си направили вашия Google Ads акаунт, то когато правите Merchant Center с абсолютно същият имейл, то тогава интеграцията става изключително лесно, буквално с няколко кликания. Казваме го от опит, просто защото сме виждали хора, които правят и трите неща с трите различни имейла и накрая се чудят защо не могат да се свържат. И така, това са важните неща за продуктовия каталог. Отново насърчавам всеки един български бранд, който иска да се подготви от по-рано, да започне да мисли за тези неща, да си подготви скутата, да си подготви баркодовете, така че когато Google Shopping дойде в България, да може вие да сте сред първите, които сте пуснали този тип кампания, която, пак казвам, ще промени тотално начина на пускане на реклами в Google Ads. Но пък за сметка на това, ако нямате време, може да се свържете с нас и ние ще подготвим вашия онлайн магазин за новата шопинг кампания, която идва на края на годината. Оставям линк към нашия уебсайт отдолу под видеото, където може да се свържете с нас и да започнем да работим заедно. Благодаря.